Няма много силни взривове. Въобще да мириса нещо. Не ми мирише още нещо. Ау, това са големи взривове, бе. Ще гръмне нещо сега. Нещо силно ще гръмне сега. Запали се нещо. Не знам какво, ама това е нещо голямо. Сега ще гръмне. Чуеш ли, то се очистява. Това са големи взривове. Ау! Ти са сериозни работи, бе. Какво става, бе? Тези хора, ако трябва да евакуират, да не евакуират. Ти са сериозни работи. Нещо е станало, ама дали Кремиков тия? Нямам представа. Нямам военни заводи, няма там. Ти чули го кога почна да гърми, бе? Към 6 часа ли? Ау, мале мила, боже, те са ненормални. Какво направиха тези хора, бе?